имаме добра новина, имаш договор. Казвам, о, чудесно, но трябва да направиш 52 епизода. Не. Дяволското гърло, да. Значи това е втория сезон, който снимахме сега от септември до декември в Велико Търново. Съвършено друга история, която няма нищо общо с първия сезон, освен Влади Теодора. Иначе ето, сега купуваш си коли от, от да парите от публиката, а не им купиш един по-голям телевизор. Да. Кой си кръстен, Унислав? Добре, ма ни толкова ли нема на кое да го кръстите това детето, го кръстихте на държава. Между другото, също беше много интересна историята с откраднат живот. Аналогична е. Нова телевизия да прави сериал, нали, кари всички възможни продуценти, аз презентирам откраднат живот, история за 12 епизода, с начало и с край. Да. На разговора казват, много ни харесва историята, обаче не може ли да бъдат поне 24 епизода? Аз казвам, абсурд, как 24 епизода? За сезона? Или за два сезона? За сезона, за сезона. Не, не, всичко говорим за един сезон. От 12 на 24. Аз казвам, това е два пъти да стане по-дълго, ще го развлечеме, ще стане, ще доскоче. Да. Не, не, не. Това е просто... Да, така, има резон в това нещо. Минаха две седмици или три седмици и ме викат и ми казват, имаме добра новина, имаш договор. Казвам, о, чудесно, но трябва да направиш 52 епизода. Не, не. От това нещо ние произведохме 507 епизода. А така. 507 епизода. Което вървеше ежедневно, нали, в делнични. А единствен по рода си сериал. Еми да, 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 да. Но пак разказвам го това нещо заради вярата, заради емоцията, заради енергията и заради. Да, да, ето Марта и. Защо? Чакай, Марта и. Буковска. Йоанаби. Опитах се да те спаса, да не фане, да, че забрави името. Обаче ти не, зора да се сетиш. Не, не, как ще забрави името и Суяне сме имали невероятна работа. Аз съм много слаб си мена. Между другото, ти си един от малкото проценти, които работят и с BTV, и с Нова, че и с БНТ. Да. И за TV7 създадохме Завото на живота, един забележителен проект. Да, Завото на живота. Да. Би виж, за добро или за лошо, пак казвам, не мога да го оценя, съм се стремил към тази независимост, да мога да работя с пазара, да, да. Бъда, да бъда външен продуцент. Да. Не мога да кажа независим, защото ти зависиш от телевизиите, но, но по силата на закона в България, да бъда външен независим продуцент. Това ми е било, такъв ми е бил бизнес модела, така съм го чувствал, така съм искал да го правя. Еми, може би да, не знам, не съм се замислил. Дяволското гърло? Дяволското гърло, да. Значи това е втория сезон, който снимахме сега от септември до декември в Велико Търново. Мисля, че... Ходил ли си в Търново? Аз съм ходил при това в Търново. Трябва да идете някой път. Аз съм ходил, че не ти кажа за Търново, аз съм ходил при това в Търново, но някакси не съм го усетил този град. Не съм Дяволското гърло няма в Търново. А? Дяволското гърло не е в Търново. Защо да не е в Търново? Еми не. Не е ли в Смолен? А, да. Токато не, да снимаме ледени към в малко Търново. Ама то няма сега Дяволското гърло. Това кажи. Да, да, да. Да. Работното заглавие е Есента на демона, но... Есента на демона. Да, да, да. Трябва ти кажа, че за времето, което прекарах тези два месеца и половина от септември. Това е монтажа на първия сезон на Дяволското. Да, във втория сезон само Владо и Теди са от каста, само те участват. Всички други са чисто нови актьори. Само полицайите? Само те двамата, разследващите. Само главните? Само главните, да. Но понеже в този формат, сериал, както искаш го наречи, идеята беше... Локацията, поне на в първия сезон, локацията да бъде главен герой. Да. Тогава беше Родопите, планината Родопите. Да, да, ама гледал ли си го? Целият, от до. Браво. Ебе, си чакай, аз и другите съм гледал. С изключение на медицинския, защото съм хипохондрик. Така ли? Всичко, какво вида и съм болен. Да. Не, сериозно, това честно, извинявай. Нищо де? И доктор Хаус не съм гледал. Не си го гледал? Не, и спешно отделение, разбрах. Между другото, доктор Хаус беше голямо вдъхновение. Какво кажа, бе? Кой ухта? Завършвам с това, което ти казвам за Велико Търново. Когато трябваше да правим втори сезон и трябваше да си изберем нова локация, която да бъде герой. Да, която да бъде герой. Да, с Иван Спасов, който е главен сценарист и автор на идеята и всичко на Дяволското гърло. Си говорихме
И той, това беше негово предложение и каза Велико Търново. Викам, добре, де, Велико Търново е... Да, ето това е екипа. Това е в Родопите, да, с Павел Веснаков, актьорите и така. Но от тези актьори само Теодора и Владо са останали и разбира се Павел Веснаков, който е режисьор и на втория сезон. Но, когато... Локацията е важна в случая. Много е малък това тревето. Да. Е, това е точно в... как се кажеш, тази скала. А? И слушай. Малък е това телевизор, да, така. Портативен е, да. А ще го сменим, ще сменим друг. Всеки път е това. Това е всеки път. И нарочно не го сменям. Ще го сменя? Окей. Другото предаване ще го сменя. Аз мисля, че и на други хора им прави впечатление. Аз не знам хората как виждат този телевизор. Какво ще виждат? Не мога виждат нищо. Е, виждат те на това там. Е, добре, защо не направиш? Абе, мълчи ме. Там е, там е. Там е. Да. Та, значи, и той казва, нали, Велико Търново е града. Аз казвам, добре, но в продукционното отношение това е много сложна локация, защото там са едни баири, едни тесни сокации, едно много красиво, обаче много трудно. Ако отиваме, снимем в Стара Загора, там са едни... Тучни полени. Широки улици, не знам си кога. И много го мислихме това и в крайна сметка дадохме път на творческото начало, а не на продукционното начало, за което съм адски щастлив. Да. Искам да ти кажа, че Велико Търново е изключително място. Има едно село, което се казва Арбанаси, което е над Велико Търново. Там ни беше базата. Препоръчвам на всички да посетят Велико Търново. Да посетят Арбанаси. Това е изумително място. Там, между другото, там има толкова развит туризъм, който аз ми падна шапката. И той е целогодишен. Не е като на морето лятото или зимата да ходиш на ски в планината. Така че беше забележително в Търново. Ето, това е Царевец, комплекса, много. Ма какво да разказвам сега, нали? Надявам се, че скоро ще бъде на ефир проекта. Да, кога може да, може би ще излезе? Еми, това е програмна политика на нова телевизия, така че те ще кажат кога ще излезне, кога ще си го планират, кога ще си го програмират. Моята работа е да го създам и да го продам. Колко серии този сезон? 12. Добре, както първия. Да. Но е съвършено друга история. Е, със сигурност. Съвършено друга история, която няма нищо общо с първия сезон, освен Влади Теодора. Исках да купа Форда от първия сезон. Искам да ти кажа, че... Той се продава за 7000 лева. Още ли се продава? Да. Защото знам, че се продаваше. Продава се и аз мислих да го купа. Бо ми беше на гости... Това па не е излезнало. Все това ще го кажа. Беше ми на гости Христо Петков. Да? Да. Първо, като го видях него... в сезона, в първия сезон. Да. Още в началото, като го видях, викам, ето го лошия. От сега знам кой е лошия. Ето Форда. Го и Форда, да. Да, 7500, дяволското гърло, колата от дяволското гърло. А верно бе. И в момента е актуална тази... Еми, не знам дали е актуална, но 2016 е. От април 2016. Е офертата? Еми, така пише горе. В Еди, кой си сайз? От април 2016. Много е готина. Да. Чудех се дали да не го взема. Взех един друг Форд, пак такъв дърт от 71-а година. Но мислих да го взема само заради това, че те го снимали в сериала. Нещо друго да си купува скоро? Всеки работи. За жалост, харчи за всеки глупост. Публиката си ти купили? За жалост не съм си купил телевизор. Да. Да, както виж. Трябва да купа един голям хубав телевизор. Ма ти значи, ето сега купуваш си коли от парите от публиката, а не им купиш един по-голям телевизор. На кой? На публиката. Ще купа. Некога. Некога. Помниш ли? Некога за рожден ден на шоуто на Слави раздавахте телевизори на всеки. О, да, разбира се. Ето, другия път, телевизори на всеки. Купихте ли си билети за другото предаване? Да, купили си, ама нема билети, не сте си купили. Не си бехте купили. Сега другите ще имат телевизори за тях. Ма плашиш ме с телевизора? Ма плашиш ме с телевизора. Това беше да пазне на марка на шоуто на Слави. Да. Да се подарят телевизори. И ти като го покани Слави, той не ти ли подари телевизор? Трябваше го покана на моя рожден ден. Да. Ти на него рожден ден ли го покани? Аз ще го трябваше аз да му продам телевизор. Жестоко. Сега в крайна сметка няма... Как 12 сезона остават... А, 12 сезона... така извинявай, ще бъде, да знаеш. Извинявай, ти знаеш, че аз така ще бъде. В този момент разбирам, че името ти е Юнислав. Наистина ли си Юнислав? Приятно ми е Юнислав. И на мен ми е приятно, но не знаеш, че си Юнислав, наистина.
Тото. Да. Не се бях и замислял. А защо Юнан? Кой си кръстен Юнислав? Историята е много смешна, но по принцип на никой. Никой. Майка ми, просто майка ми си го измислила това. Аз так, за първи път чувам името Юнислав. Има и други хора. Има и други предсакани. И не е ясно на кой си кръстен. Майка ми се обажда на моята прабаба, фактически на нейната баба. Като се раждам. И казва, така, имам момченце. Тя вика, как си го кръстила, бабо? Юнислав. Тя вика, добре. И нищо не казвам, нито се зарадва, нищо. Добре. И затваря бабата и... Ма тя през цялото време мисли и се чуди, развиваш, и бабата. И звъни след 2 часа пак на домашния телефон вкъщи. Добре, ма, ни толкова ли нема на кое да го кръстите това детето, го кръстихте на държава. На? Държава. Тя решила, че съм Югослав. Югослав. Значи може да ти викаме Югослав вече. Може Югослав, ама ако бех Югослав, щех да съм Тито, а не Тото. Да, абсолютно, да. Югослав. И щех да вика Тито. Аз съм Тото, не Тото.